Здравейте, казвам се Георги Куков. Извинявайте, предпочитам да говоря прав, по-добре се чувствам, като имам визуален контакт с това. Това, което мога да кажа в началото, работя във фирма Atos. Колко от вас общо чували за фирма Atos? Значи, лош маркетинг на нашите търговци и в същото време добре свършена работа. Едно от нещата, с които сме известни в света, е, че фирма Atos осигурява информационните услуги за олимпиадите през последните 10-15 години и за следващите 7-8 години имаме договор също така. Това включва и информационната сигурност на Олимпийските игри. Малко повече ще кажа по-нататък. Системата, която Atos е разработила, една от системите, които подаваме, High Performance Security на Atos, се базира на продължение на десетилетия трупан опит за защита, специално на Олимпийските игри, след което екипът, който е изпълнявал тази функция, е индустриализирал решението до степен да го разпростре в цял свят и да го предлагаме на много от нашите клиенти. Презентацията общо взето се състои от 5 части. Преглед на решението и общо типа на заплахите, след това е каква е ситуацията в момента, какви са услугите, които се предлагат от решението, ползата съответно от едно такова решение и опита, който ние можем да споделим на базата на използването на това решение, в случая специфично за Олимпийските игри. Целта на презентацията е по-скоро да се пробуди вашия интерес, първо, към този тип дейности, този тип продукти и решения и същевременно така да ви помогне да мотивирате и от гледна точка на бъдещата си реализация един подобен избор. Защо? В България в момента има изключителен недостиг на ресурси и на специалисти в областта на информационната сигурност. Независимо кой какво ви говори. Фирмите, които са на пазара в момента и които са лидери в областта на информационната сигурност, IT компаниите, разполагат с обикновено 2 до 3 добри специалисти в тази област. Сега, представете си, че трябва да се осигури услуга, по която вие да гарантирате на вашите клиенти 24 часа, 7 дена в седмицата, че ще им осигурявате контрол на техните системи, наблюдение на информацията, която получавате от техните системи, за да гарантирате информационната им сигурност. Съгласно българското законодателство за трудовоправните отношения, това означава, че минимум вашия екип трябва да се състои от 5 човека. 4 за да затворите цикъла за работа и обикновено 5 човек почива. Защото имате отпуски, болнични и така нататък. Допълнително имайте предвид, че става въпрос за така наречената 100% осигуряване в този тип системи. Тоест, вие трябва да имате двойно. Това означава, че минимум 9, обикновено 10 човека е един такъв екип. В България в момента няма компания, която да разполага с такъв екип от високо квалифицирани специалисти по информационна сигурност. Това се компенсира отчасти с разработката на много точни методики, как да се реагира, как да се намали броя на регистрираните съответно събития, тяхното транспониране в съответните инциденти, така че в много малък брой от тези инциденти наистина да бъдат включени високо квалифицирани специалисти. Повечето инциденти се решават от инженери на по-долното ниво. Това означава също така, отново за вас, дори ако не станете гурта в областта на IT, в областта на информационната сигурност, това ви гарантира една добра възможност за реализация в бъдеще, професионална реализация. А това са добре платени специалисти. Дори тези, които не са изключително високо квалифицирани, не са станали гурта в тази област, също са добре платени специалисти по проста причина, че през тях минава много информация, свързана с сигурността. Давайки на определени хора възможност да работят с тази информация, трябва да ги мотивираш, налагаш им рестрикции и наказания, ако допуснат изтичане на информация, но също така трябва да ги мотивираш. Така, няколко думи за решението. Сега, това решение има за цел да осигури на клиентите на компанията високо ниво на сигурност в областта Security Information и Event Management. Какво се има предвид? Проследяване на всички събития, които се случват в техните системи, изследване на тези събития, кое от тях е свързано с сигурността и съответно реакцията свързана с това.
помага да се намали съответно разходите, да се подобри сигурността, да се отговори на редица стандарти, свързани с информационната сигурност. Нататък, следващата слайд. Така, важно е, че решението трябва да в реално време да осигурява тази безопасност. В зависимост от чувствителността на информацията, която вие трябва да защитавате и услугата, която защитавате, защото, примерно, кабелната телевизия е тип услуга. Не можете да си позволите кабелната ви телевизия, примерно, да бъде прекъсната заради една кибератака, сигналът да бъде прекъснат примерно за един час. Това е загуба на клиенти, загуба на възможност да си продавате вашия бизнес. В същото време не е толкова чувствителна информацията, която някой може да открадне. Но има организации, където няма да разберете и с години, ако откраднате информацията, но в същото време пък информацията е много чувствителна. Така че може да се окаже, че осигуряте 27 по 4 часа, 24 по 7 защита и в един и в другия случай. Просто има различни варианти. Решението трябва специално да бъде кристализирано за всеки един от клиентите. Всеки един, на когото се предоставя услуга за осигуряване на информационна сигурност, има специфични ресурси, специфични потребности, специфична култура дори в организацията. И това, което вие му предоставяте като услуга, трябва да отразява тези особености. Също така е изключително важно опасностите, свързани с инфраструктурата и ресурсите, да бъдат не само да им се реагира, когато бъдат открити, т.е. атаката, когато възникне, а да бъдат непрекъснато следени и на базата на това да осигурите възможност за проактивно действие. Когато бъде разпозната кибератака в други ресурси, не във вашата система, да може да се реагира. Има определени вече разработени методики, най-вече базирайки се на системи, които се разработват в областта на отбраната, които позволяват да се реагира на кибератака, когато тя започва. Кибератаката не е просто някой да влезе и да вземе паролата от компютъра и да влезе вътре. Може да е форма на кибератака, но много частен случай. Кибератаката обикновено е свързана с поредица от действия, поредица от неща, които ние възприемаме като инциденти, свързани с сигурността. Примерно, да се откраднат едни бази данни с лична информация, докато идвахме насам, т.е. отидох към работа си, днес чух по радиото, в Щатите организирана група за един ден е успяла да открадне $40 милиона. За един ден. Открили са част от тях, които са предполагат, че са откраднали под $10 милиона. Те първо търсят останали. Но, за да се стигне до този момент, някой да достигне до този ресурс и да го използва, обикновено е направен вирус. Вирусът е зареден на някакъв тип документ, PDF или картинка или уебсайт. Вие сте го ползвали, пренесли сте го по някакъв начин. Той е компрометирал системата ви, създал е съответно връзка към някъде, разположена в киберпространството, централа, където се намира основния код, където се намира сървър, който управлява всички тези клиенти. Всъщност правилно да се каже, че сървър е във вашия компютър. Той се свързва съответно с управляващата C2 система. Тази система започва да го контролира и започва да източва информация или да поврежда нещо по системите и така нататък. Зависи какви са целите на атакуващите. Четвърто място за България като кибератаки. Много съжалявам, много бих искал това да означава, че българите сме най-добри в областта на информационната сигурност и кибератаки. За съжаление обаче има два компонента, които трябва да виждате за това нещо. Четвърто място. Това означава, че ние сме материално мотивирани да крадем заради нисък стандарт на живот. И другото, което е лошо за нас. Това означава, че нашите системи не са достатъчно защитени. Защото по международните правила, ако има киберинцидент и си, как да ви кажа, ударен си от кибератаката, започваш да разследваш откъде е източника на атаката. Ако откриеш източника, че е в Щатите или в Китай или еди къде си, ти доказваш, че оттам е тръгнала кибератаката. Но ако не откриеш източника, ако достигнеш до тази мрежа, която е заразена, където са разположени тези ботове, където са дигнати тези автоматизирани
системи за denial of service атака, или за проникване, или за източник на вирусите, там е източника на атака. България в повечето случаи е източник на атака не защото от нас е тръгнал, или защото някой в България ще открадне информацията, а защото нашите системи не са защитени, някой друг от някъде ги е използвал, проникнал е в тях, създава в тях роботизираните системи, които да атакуват някаква друга система. И като имате предвид, че България е много далеч от целия свят в областта на дейта центровете, зарадващо добре от гледна точка на скоростта на интернет услугите, затова сме толкова ползвани за такива атаки, това означава, че нашите системи се охраняват в пъти, десетки пъти, стотици пъти по-зле, отколкото се охраняват системите на повечето други държави. Това е лошо. Също така е свързано и с национална специфика. руснаците са зад нас най-вероятно, защото техните служби за сигурност налагат изключително силен контрол върху интернет. Те имат закон, по който техните провайдери контролират интернет. Тази информация със закон се централизира в ФСБ. Така. Следващо. Сега, понеже това е част от маркетингова търговска презентация, ясно е, от гледна точка на Atos, услугата е разбита на три части. Говорим за услуга, която Atos предоставя последния начин. Ние имаме наши центрове, имаме наши специалисти, при клиентите разполагаме определени устройства, разработваме с тях определени методики за съдействие и оттам нататък следим какво става в системите на клиентите. Това обикновено са големи организации, затова и за съжаление не мога да се похваля, че подобно нещо в момента правим в България. В нашия регион държавата, която така в момента Atos е изградил силни способности, е Полша. Доста далеч от нас. Следващо. Така. Сега, каква е ситуацията, както казах? Може да прочетете, няма да изреждам всички тези неща, презентацията ще я оставя. 85% от пробивите в сигурността не са разпознати. Изобщо не са открити. Това пак ще се върна на него по-нататък, когато гледаме системата. Така, липсва добро разпознаване. В 85% от случаите не знаете кой е направил кибератаката. Колко от вас са били подложени на атака от вирус? Почти всеки. Колко от вас знаят, изобщо са опитали да прочетат от кой е създал този вирус, каква модификация на този вирус и така нататък. Оказва се, че вирусите, които ние срещаме по нашите машини, обикновено са ехо на кибератака, която някъде се е реализирала. Много често се случва това нещо. Това са, в интернет може да прочете десетки случаи, които отразяват реални атаки, мотивирани да се откраднат пари, да се открадне информация, да се нанесе, да се влоши функционалността на нечия система. Така. Вследствие на всичко това, че напоследък се наблюдават изключително много кибератаки, повечето компании залагат обикновено 3 годишни планове за подобряване на техните системи, така че да могат да оптимизират. Сега, когато се говори за Security, Information and Event Management, т.е. Security, Incidents and Event Management, пак казвам, едно е да наблюдавате някакви събития, които виждате. Компютърът да се гаси, някой влиза, някой излиза пипави по файловите, чете и така нататък. Това още не означава, че имате инцидент. Инцидент е когато серия от събития се свържат помежду си, разпознае се, че някой, примерно, се опитва да угаси сървъра, или се опитва да достъпи някакви файлове, или се опитва да получи административни права, някакви такива неща. Тогава вече имате инцидент. И все още не е сигурно, че става въпрос за атака. За съжаление, по-нататък ще видите, страшно много от инцидентите се дължат просто на, как да ви кажа, любимо название една система трябва да е stupid proof. На глупост, проявена от ползвателите на системите. Ще видите в няколко случаи. Следващия. Сега, интересно е, че търговските, криминалните атаки в момента много силно се припокриват или съвпадат с атаки, свързани
нека да кажем, между националните конфликти, политическите борби, международните борби. Ето в тази табличка там, може да видите в броя на колкото е по-тъмно квадратче, толкова повече с атаките. Тук са наредени държавите, които са предприели кибератака срещу друга държава. И може да видите за колко много атаки става въпрос. И това в сравнително къс период от време, 10 години. Това, което намери просто преди да дойде насам, само в февруари, частен случай, Северна Корея, засечена атака на Северна Корея срещу американски системи, като сървърите са атакувани повече от 1000 пъти. Което се различава необичайно от това, че обичайно те са атакувани 200 пъти в месец. Тоест има едно перманентно атакуване между държавите, за да си поддържат своите способности за атака и елементарно казано да принуждават противника да харчи ресурси. Философията за несиметрична война е разработена още в областта на кибер. Пространството е разработено още 90-те години на миналия век. Имаше една книга, която ми попадна наскоро, писана за Военната академия в Китай, една от военните академии в Китай, където 96-7 година техни професори формулират несиметричната война по последния начин. Атакуваш една точка. Противникът е длъжен да опазва всичките точки, грубо казано, ако си представите една сфера, зоната му на сигурност. Ти изразходваш, за да атакуваш тази точка толкова средства, колкото той изразходва, за да пази точката. Той обаче харчи за 1000 точки тези средства и ако има лошо управление на системата за сигурност, само в рамките на 10 години ти се оказваш милион пъти по-богат от него, 1000 пъти по-богат от него. И имаш свободата да решиш къде да инвестираш този ресурс и този противник е обречен. Грубо казано, така е формулирана идеята за несиметрична заплаха, когато една държава трябва да създава спрямо друга държава, за да я изтощи. За съжаление, България в това отношение е изключително слаба. Нямаме офансивни способности сериозни, а отбранителните ни способности са на изключително ниско ниво. И предполагам, че през следващите 10 години ще има висока потребност от такива специалисти. Хора, които искат да се занимават с това нещо. Да, повече или по-малко имаме много специалисти, които са на по 30-40 години. Едно време имаше много добри специалисти в областта на IT-то мрежите, но млади специалисти се намерят рядко. Много рядко. Следващото. Това е просто... тук отдолу съм показал интернет адресите, където може да влезете и да прочетете повече информация. Така, според Verizon, през 212, която е този анализ от 212 година, има за 2011 година пик на атаките. Предполагам, че за 2013 ще го минем. 174 милиона компрометирани записи. Така, като 98% от тях са, грубо казано, от външни, т.е. не членове на организацията, 81% са използвани хакерски възможности. Информационните системи стават изключително важен ресурс, атакува се лесно, от голямо разстояние. Лошото е, че можеш да го атакуваш от държава или зона, която ти е извън на юридическата зона на отговорност. Така. Нататък, следващо. Сега. Важно е да се проверяват логовете, когато една система, всяка една IT система, когато вие правите дизайна, тя се разработва така, че във всички случаи, когато работите по нея, някой достъпва с някакви права, с някакви промени, каквото да става по нея, тя отразява тези действия в така наречените лог файлове. Тези лог файлове обикновено трябва да бъдат следени, за да може да се види какво се случва с тази система и на база на този анализ на тези лог файлове може да решите какво става, дали има инцидент, дали някой недостъпване проблем и така нататък. Така, важно е това да се следи непрекъснато. Информацията, за съжаление, е огромна. Обикновено тези системи се изчисляват в събития в секунда. Имайте предвид за какво натоварване става, щом системи, които обикновено са 25 събития в секунда, са безплатни. Това са демо пакетите.
Системите обикновено, които са платени, са от порядъка на 100, 200, 700 събития в секунда. Тогава влизате в търговския вече скоп на тези системи. Така, експерти, които не познават сигурността, не са експерти по сигурността, въпреки че могат да са добри специалисти по комуникация, информационни системи и така нататък, не са ефективни не заради друго. Ако те се захванат с едно нещо, ще си го намерят, ще се оправят. Но събитията са огромни, много голям брой, те просто ги смачкват и те нямат възможност да на време да отреагират. Така. Важно, което преди малко колегата, ваш преподавател каза, е това, че много организации, за да могат да работят с лични данни, за да могат да работят с финансова информация, за да могат да работят по държавни проекти, трябва да отговарят на определени стандарти. А ако организацията бъде компрометирана, след това на нея може да отнеме години да си възстанови тази стандартизация. Това може да доведе до затваряне на една голяма компания. Тотално големото затваряне. Компания от 1000 човека може да престане да съществува след едно силно компрометиране на нейните информационни системи. Така, ето го. Когато, примерно, следствие на опита в някои държави да се затвори Wikileaks или поне да се блокира, защото той беше разположен на хора, който можаха да затворят, съответно пък поддръжниците на Wikileaks решиха да си го върнат и започнаха denial of service attack. Тоест, на брой ботове по различни сървъри обикновено се разхвърлят. И те започват да владват с информация, с пакети, с искане на услуги и така нататък. Опитват се да владнат съответно някакъв целеви сървър, той се препълва или комуникационните му канали, или изчислителните му способности вече не могат да отговорят на тези запитвания. Това е типичната denial of service attack. Те не е всъщност толкова прости. Имах преди около година разговор с една компания, която осигурява защита за denial of service атаки. Те са имали много интересна denial of service атака. Уебсайт, в който се поръчват връзки за обувки. Това е бизнеса. Започва периодично, на всеки 10-20 минути да получава поръчки за примерно 500-1000 връзки за обувки, което е нищо. Но си е типична denial of service атака. Те не знаят коя поръчка е истина, защото тези, които са подготвили атаката, са се подготвили как да попълнят поръчката със съответно реално име на фирма, реален адрес и така нататък. И тази фирма не може да работи, защото на тях не им е технически възможно да прозвънят всичките тези, които им пускат поръчките и да им кажат, вие поръчахте ли или не поръчахте. Така че е трябвало да се затворят сайта, да поставят временно интернет сайта ни не работи, молим ви да не достъпвате по телефони на ети кои си адреси. И така, типичен случай за denial of service атака, която не е изчерпила IT или комуникационния ресурс на атакуваната система. Следващото. Така, както казах, обикновено при голяма атака става въпрос за някой, който командва атаката, взима решението, стратегията, какво се атакува, защо се атакува. Обикновено под него стои технически експерт, който разработва атаката като методика, като кои ще участват, как ще се скрива информация и така нататък, след което се ангажират специалистите, те обикновено са специалисти на групички, които да предприемат атаката, решава се дали така нареченото зареждане на вирус или на атакуващия код ще стане посредством веб страници, посредством някакви PDF, които се разпространяват реклами, писма или USB-та дори и така нататък, и се предприема тази атака. Изключително трудно е да се отреагира, за съжаление, погледнете Зело Строян, който е много известен в интернет, може да прочете много неща, как е използвал специалните служби за техни цели, струва $3000 инструмента, с който се разработва. Разберете, има готови инструментчета, с които сядаш и си пишеш вируси, не е нужно да си специалист. Това е проблем. Защото този вирус е лесно да бъде разпознат и да му се отреагира. Но когато милиони хора започнат да пишат, да модифицират системите в един момент, просто започва да се препълват. Така. Съответно, клониране на картите, 6 милиона паунда открадени. След като е атакувано веб страница. Така. Важното е, дозина жители на източноевропейските страни през септември са осъдени за това престъпление.
все повече и повече, тези престъпления се откриват и тези, които са виновни, се съдят. Защото те носят големи загуби на компаниите. За тези 6 милиона паунда откраднати, вероятно стоят поне 10 пъти повече милиона загубени заради доверие, скриване на имиджа на компанията, прекъсване на някаква услуга и така нататък. Така, казах за Олимпийските игри. Решението, което ще ви покажем, е свързано за системата, която сме използвали за Олимпийските игри. Така, следващата страничка. Какво е трябвало да се пази на Олимпийските игри? Това, което всяка една голяма корпорация по света трябва да пази. Виждате. Съответно имате веб ресурсите, имате всички тези комуникационни оборудвания, имате съответно логовете от системата за разпознаване на уязвимости във вашата система. Съответно операционните системи, най-различните, започни mainframe, Mini-Press, Windows-ите стигни са до мобилни устройства. Устройства, които са за DHCP, т.е. кой заявява включване в мрежата, различните бази данни, клиентските софтуери. Всичко това има логове и казва: еди коя си таблица някой достъпва, еди коя си заявка идва при мен, еди кой се опитва да получи, примерно, административни права или еди какво си. Но, ако една система бъде настроена да следи всички тези неща с логове, тя ще се стри, нейната производителност пада. По тази причина, специалист, който разбира от въпросите, трябва да влезе и да каже: искам да следя това и това събитие. Така. И е много важно къде ще бъдат съхранявани тези данни, тези логове. Защото изследването показва, че киберпрестъпниците, като изключим някои типови атаки, в повечето случаи изразходват 90% от времето да скрият следите си. 10% им трябва, за да влязат в конкретната система, и 90% от времето трябва да се скрият следите. Ако лог данните, ако разчитате, че някой ще влезе, ще ви атакува Windows машината и ще излезе от нея, и вие след това ще проверите това и ще го докажете съд особено на база на лог данните си, няма да стане. Никой не го признава. Защото се приема, че той, щом е влязъл в системата, е манипулирал лог данните. Тези данни се изнасят от системите, които могат да бъдат ударени и се съхраняват на друго място, за да могат след това да бъдат разследвани, анализирани и така нататък. Тоест, това е първият етап. Да изнесеш лог информацията някъде. След това, управляване на вече на информацията от гледна точка на сигурността, в зависимост от контекста на организацията. Едни им стига в един път месеца да им прегледаш какво става с техните логове, защо се е случило, кой е влязъл, има ли нов потребител, няма ли. Други искат веднага, до секунди да отреагираш и да кажеш: някой в момент се опитва да достъпне еди коя си база данни с лични данни или нещо подобно. Когато говорим в момента, навсякъде всички почват да говорят по телевизията за така наречените Smart Grid системи, за умните електромери. Замислили ли сте се, ако тази система не е защитена, т.е. вашия електромер не е, комуникацията му с централата не е криптирана и защитена, представете си, един хакер просто влиза, тези електромери се програмират и той казва: това всичко си влиза в положение на един месец, един по един си ги обикаля и казва: този квартал всички електромери да угаснат на 1 януари. Так на 1 януари гасят и представете се на цяла София угасена и след това всичко пуснато наведнъж, подстанциите избухват и вече имаш национална криза. Елементарно е на пръв поглед, но става. SCADA системите, тези, които управляват електрическите централи, ядрените централи, ветрогенератори и така нататък, са основна цел, когато става въпрос да се причини щети на противник. Имаше едно изследване, което казваше, че последните 5-6 години Индия и Китай активно провеждат учения за ядрени войни помежду си. Фокуса не е какво ще стане, като се ударят ядрените бомби или който рече изстреля ядрени ракети, защото те вече 20 години това го правят. Фокуса на тези учения е предхождащото ядрената атака, кибер атака. Тоест някой атакува твоите информационни системи, да ти блокира възможността да реагираш, да те накара да реагираш по-бавно, да те обърка откъде идва атаката, след което идва ядрената атака. След това иди разпознае, който е тресна. И вече накрая най-високото ниво на функционалност е да се прави анализ, вашия предпоследен, свързан с сигурността
Тогава вече и проактивно, непрекъснато се следят нещата, в секунди се отреагира, имаш възможност в рамките буквално на секунди да предупредиш една система. Представете си една голяма компания като Atos, която има примерно 500 клиента, огромни, пръснати в цяла Европа, наблюдава една кибератака в един от нашите клиенти, който примерно е разположен в Естония или Литва, и вече започва да предприема мерки в Германия, в Англия, в Франция. Следващия слайд. Така, типичната система. Това е схемата на системата, която се предлага. При клиента се намират съответно агентите, които събират тази лог информация. Тя се съсредоточава в една точка. Това са събитията. Тези събития се пращат в Data Center, Data Processing Center, т.е. център за обработка. Обикновено в този център си има и офис, в който работи във връзка с сигурността. Казвам, Data Processing Center се различава от екипа, който работи по сигурността по тази причина, че Data Center може да е в една държава, но екипа, който анализира логовете и работи, може да е в друга държава. Така, после ще видите защо го казвам. В някои държави има изискване определена част от информацията да остава задължително в държавата и да не напуска държавата. В такива случаи се изграждат локални центрове за обработка на информацията и локални екипи за работа в областта на сигурността. И съответно Atos разполага с такива големи централизирани дейта системи, където тази информация се събира, част от нея, само тази, която е свързана с инцидентите. И съответно имаме централен СОК, който отговаря за това да анализира тази информация, който има виждане върху всичко, което се случва глобално и може да отреагира. Така, следващия. В няколко детайли, ето всички тези източници на различни логове, на различна информация за събития. Тези събития се събират в колектор менеджера, т.е. точката, която има задължение да събира тази цялата информация. Там те могат да бъдат променени, могат да бъдат нормализирани, може да бъде намален техния обем, да бъдат подредени по определен начин и се пращат в лог менеджера. Лог менеджера е място, където тези логове вече се анализират, хваща се закономерност в действията, могат да бъдат тогава чак компресирани събитията и могат да бъдат разпознавани вече форми на инциденти. Следващия слайд. Така. Съжалявам, грешка. Все още от лог менеджера изпращаме информация за събитията. Чак когато се анализират в системата за анализ на инцидентите и на ивентите, оттам нататък, вече след корелацията, говорим за инциденти. Докато бъдат анализирани в системата за анализ, се виждат само събития. Обикновено това става в Local Data Processing Center. Идеята е да не се извършва излишно голям обмен на информация. Тук вече оттам нататък се виждат само информация за инцидентите, която обикновено е прояка на около 100 до 1000 пъти по-малко като обмен. Следващия. След което, както казах, много често има изискване на ниво държава този анализ да бъде прекратен. Определена част от информацията остава в държавата и край. В повечето случаи е разрешено това да се изпрати на по-голям кръг, където имаме повече експерти. Дори на Atos, като една голяма компания с 70 000 човека, е трудно да поддържаме ограничен брой такива експерти по света. Така че, пак казвам, най-близкия, да говорим за нашия регион на експертна група, се намира в Полша. След което в централния СОК се обработва съответното, екипа там обработва инцидентите и взима решенията, свързани с тях. Следващото. Security Operation Center, това означава СОК. Център, свързан с работа по сигурността. Погледнато от друга гледна точка, като друга схема, виждате събиране на информацията, корелация, свързване на техните данни, връзката им помежду си, групирането им в някаква зависимост, съответно предаване на тази информация на по-високо ниво, където идват от още други източници информация, може да бъдат открити неща, които при по-частно сечение на информацията не могат да бъдат открити, след което се отива на още по-високите нива. Във всеки един от тези моменти, съответно имат и екипите със съответната информация и достъп, които работят по случай.
елементарно казвам една такава система, защото това, което ви показвам до момента е система, която Atos е разработил и продава услугата. Но също така Atos разработва и продава такива системи. Примерно, системата на швейцарското разузнаване от край до край разработка на Atos. Но там има на брой механизми, по които Atos по същество не работи с разузнавателната информация. Има такива най-различни начини. Тоест, ние продаваме тази система на такива места. Първо се разбира какво трябва да защитаваш, какви са ти твоите задачи, какво е нормалното поведение, кои са ти критичните ресурси, прави се анализ на рисковете, свързани с тях, дефинират се контролите, т.е. нещата, които трябва да следиш. След това разработваш архитектурата, различните контроли, свързани с сигурността и технологията, която ще използваш, за да ги контролираш, и съответно каква технология ще използваш чисто технически и на ниво технически устройства. Всичко това, след като бъде направено веднъж, то се изгражда и започва да работи, непрекъснато има процес на измерване на адекватността и резултатността на тази система и цикъла се върти почти непрекъснато. Това, което видяхте в 27001, почти всички фирми, които имат работа с лични данни и така нататък, трябва да отговарят на този стандарт. Има още цяла група стандарти в света, които са свързани с финансови институции. Не може една банка да обработва MasterCard, ако не покрие определени стандарти. Ако някой им хакне системите и докаже, че те не отговарят на тези стандарти, тази банка губи правото си да обработва MasterCard. Следвайте какво става с една банка, която е издава хиляди MasterCard, милиони MasterCard или някаква друга карта и в един момент са отнели лиценза да работят с тях. Шоу. Така. Това е един от екраните. Разберете, тези системи са много сложни и в същото време не са. Когато се говори за Log Manager, става въпрос, най-просто казано, за следното. Една система, която може да ти чете текстуални данни. Log файлите са текст. Чете ги на база на някакви правила, ги анализира, групира и така нататък. И информацията, която получава, тя там вече в Log данните, тя е сравнително структурирана. Тази структурирана информация се корелира, свързва се с различна друга информация, която също така се получава от същия източник или от други източници. Съответно се прави контекстен анализ. Това означава, че ти познаваш инфраструктурата на този, който трябва да пазиш. Защо да му пазя, примерно, компютърче, на които системните администратори късно вечер си играят Warcraft? Няма никакъв смисъл, нали? Такива елементарни неща. И този тип графично презентиране помагат на хората, които непрекъснато трябва да следят тези неща и да работят, бързо да откриват някакви промени като е този пик. Някакви промени, някакво започва да държим обичайно. Някои от атаките не могат да бъдат открити като конкретен запис, се откриват като нехарактерно увеличаване на натоварването на процесори, на памет и комуникационен трафик. Следващо така. Така, това е примерно пак един от стандарти, който ви казах, който е свързан PCI и DSS. Не го ли покри банките и други институции, не само за банките. Това е малко повече комерциален слайд. Съответно, централизираните решения, големите решения имат за цел да намалят себестойността на една такава защита. Ако е голяма организацията, трудно е да поддържа такива специалисти, обикновено тя наема някой да го прави. В България много често наемат специалисти, които са самостоятелни, обучен, с показан капацитет и способности компанията да наема да прави някакъв анализ. Следващото. Така, съответно нашата цел е това, което предлагате 24 по 7 дена, непрекъснат контрол, непрекъснат анализ на информацията, която се получава, подготовка съответно на различни доклади, които трябва да отидат от менеджмента, до всички тези звена, които отговарят за едно или за друго нещо. И трябва да се гарантира. Това, което сме направили за Олимпийските игри, трябваше да се гарантира, че системата на Олимпийските игри ще работи. Сега, мисля, че това следва примерчето, което е. Така, във връзка с защо сме били избрани за Олимпийските игри? Силно присъствие в Европа. Мисля, че сме в момента най-голямата компания, която предлага IT услуги в Европа. Оперираме в 40 и няколко държави, много от тях не са в Европа, на всички континенти, които са обитаеми, но имаме най-силно присъствие в Европа.
имаме договор с олимпийските игри и има съответно получени вече референции, които са под ръководството на Олимпийския комитет. Така, имаме много клиенти по цял свят. Така, следващия слайд. В Олимпийските игри 36 зони, които сме защитавали, така се каже, алеи, 10 500 атлета, 4500 след това параолимпийски, защото след като мине на Олимпиада, след това веднага идват параолимпийските игри с двете организации, АКОС предоставя всичко, което е. Компютърчета, връзки, интернета, достъп, възможността на спортистите да се записват, да се проверяват таблата, системата, която измерва рекордите, когато някой бяга. Прямо малко хора знаят, че системата, която измерва постиженията на атлетите, 3 месеца преди Олимпийските игри се тества в дупка и се запечатва. Никой повече не пипа тази система и до приключване на всички тези Олимпийски игри в нея няма вход. Ако нещо си сгрешил, си знаеш, че си го сгрешил, не се пипа. Няма вход, няма собствена информация, други освен датчиците, които правят измерване. Всичко само излиза. Само си представете един Бен Джонсън, който бяга, прави олимпийски рекорд и някой от Атос му казва: "Сори, ама апаратурата не сработи, върни се и пробвай пак." Такива неща има. Другото, което малко хора знаят, Атос спечели правото да бъде IT компания на Олимпийските игри след гаф на IBM. И тогава IBM са отстранени и ги печели. Гафът на IBM всъщност е следния. Спортист, значи има една система, която е за това, когато бягат или играят някакво състезание има, този, който е водещ, първо получава информация, картината, какво се случва, какъв е рекорда, 3-5 секунди преди всичко стане да го научат. Тоест, той има време да реагира, да изригне, да каже гол или рекорд, или кой си олимпийски шампион и така нататък. Непрекъснато тече информация за спортистите, кой какъв е предния ден, предната година, предния месец, какви са му постиженията, оценка на теория на вероятностите да спечели и така нататък. Това всичко е тази система, която помага коментаторите. IBM-ста система е сгрешила кой прави рекорда и тази грешка е продължила 10 секунди. Това е гаф. След 10 секунди тяхната система се е самотествала и коригирала информацията автоматично. Тези 10 секунди са били причината IBM да загуби договор. Защото Олимпийския съвет е решил, че това е нанесло непоправими щети на възприемането на Олимпийските игри от публиката. Причината е, че журналистите са спрели да вярват на системата и е доказано, измерено е закъснение на техните реакции. Те са чакали да видят дали системата не греши наново. Следващия слайд. Така, информация за натоварването, типа на компютрите, 13 000 компютри са в една Олимпийски игри, 900 сървъра, над 1000 различни устройства, свързани с мрежи и сигурност. Следващия слайд. Така, нормалното натоварване е било около 250 събития в секунда, само там, на Олимпийските игри. Обикновено, когато е имало някакво по-такова състезание с повече участници, с повече публика, журналисти и така нататък, 400-500 събития в секунда са били регистрирани. Не казвам, че толкова са ставали. Мисля, не всичко се следи, пак казвам. И това е интересно. Най-често разпознаваните събития, свързани, инциденти даже за сигурността, са били USB свързвания, нарушавайки политиката за сигурност. Някакъв компютър трябва да се сложи нещо да се проверява на USB-то. Системата го реже, но информира какво си някой се опитва да направи. Това е инцидент. Вече е инцидент. Така. И съответно следващото беше грешни опити за влизане в системите, сгрешени пароли и така нататък. Това се следи и съответно пак е инцидент. Ако ти си поискал да се аутентификираш в системата, си дал грешни кредитенции, вече е инцидент. Няма да се повтаря. Само може би 10 апликации различни като тази, която приема за съпортване на спортисти, за съпортване на коментатори, за съпортване на станяни и така нататък. И 15 бази данни са били следени от нашата система. Следващия слайд.
255 милиона syslog съобщения. От тях са изведени 5324 инцидента на базата на 4,5 милиона значими събития, които са били разпознати. 686 тикета, т.е. някой му е казано да реагира. Не сме имали инциденти, свързани с сигурността. Не е имало пробив в сигурността за Олимпийските игри, което официално беше заявено в Олимпийския комитет. Следващия слайд. Това, което ви говорих до тук като решение, виждате глобално в Европа, дейта центровете, съответно с екипите, регионалните екипи, централния СОК, вероятно на колегите им е най-ефтино да се наемат нужния брой специалисти в Полша. В Полша. Виждате, такива екипи има много силен екип с много добър бизнес имаме в Англия, в Холандия имаме много силен екип и във Франция, ако все пак е тръгнало от Франция. Това е. Ако имате въпроси?